И така, хора, здравейте! Добре дошли в първото ми видео в този канал. Тук в този канал ще е общо взето общо взето, че проверявам микрофона. Общо взето ще е за такива факти и неща за Fortnite, като например апдейти и някакви подобни неща. Ще използвам за такива неща. Сега да ви казвам за първото видео в канала, ще поиграем малко Roblox на нещо. Не знам какво. Няма се да ме чувате, защото ако не ме чувате, няма да ми е добре. Така, започвам да ви разказвам. Първото ми видео, принципно аз имам друг канал, който е пак в YouTube, обаче събрал съм около 100 абоната, но просто не ме кефи много. Мисля, не върви с него. Затова реших да направя като вдъхнових се от Борката ТВ, го знаете. И че ако гледа това видео, най-вероятно оксвам ти такова името горе-долу с това ТВ. Тук още зато ще съм като него. Ще кажем такива неща като за него. Нека започнем с първо. Първо, защо реших да забравя втори акаунт, като аз имам акаунт. Реших да го направя, защото някакъв такъв хубав. Защото ми дойде да направя един хубав профил. Извинете, просто играя. Надявам се да не се чува, ще погледна видеото. Направих го, защото искам да имам такъв профил и да го развием, че направо на 10 абоната ще направя giveaway в този профил. Другия ми профил се казва Delkiller. Искате да отидете ме последвате и там. Там ще е общо взето съм направил giveaway, обаче нямаше никой. И принципно, тук напишете в коментарите, ако искате да ви включа в giveaway. Само трябва да ме последвате. Излизам изпълнение и мога да видя. Да лайкнете и да коментирате, защото те да победите видите от коментарите. Giveaway е на общо взето giveaway е на Brainrot, 4 секрета и 1 Brainrot Good. И затова ги давам. Все пак ме последвайте и тук. И в двата профили, и в TikTok имам пак Delkiller. Тук реши да се кръста Killer нещо, или Дел беше. Извинете, просто забравих. Гледайте от това ще се състезава с мен. Така, моята съм си направил. Така, както говорих за това. Защо съм си направил? Казах ви за TikTok-а. Да, този канал общо взето ще има такива видеа, като на Борката ТВ, му отидете да следвате. Между това не е платена реклама, просто пича е много добър, кефне, просто е много готин. Даже ще гледам да му го изпратя на Борката ТВ и да го види и да прецени дали този канал има начин да се развие. Ще гледам да го направя като неговия смисъл. Такива неща за Fortnite, казвам за Fortnite неща. Например, дали криопака за 20 лева си заслужава. Там с 4 паса. Игнорирайте го това. За сега. Да се върнем на темата. Не става, Мерцедес ще има.
да се връщаме към темата. Защо съм се направил този YouTube канал? Целта ми е да стане популярен, поне като на Борката ТВ, именно 30 абоната. Да, не 30 абоната, 33 000 абоната, ако не се лъжа, му бяха абонатите. Искам толкова да направя. Затова давайте. Ще ви разказвам различни неща за Fortnite, какво се случва с Fortnite, дали е умряла Fortnite или се завръща. Ще ви говоря за това и сега да кажа нещо. Това Ауди зад мен не може да стигне такъв Мерцедес. Мисъл, да се върнаме. Ами хора, общо взето, обясни ги защо. Смисъл, Борка, ако гледаш това видео, пич, страхотен си, кечиш ме много. Ако го видиш това видео, напиши в коментарите. Ако искаш му да направя специално видео как реагира на твоите видеа. Да. Пиче е съшеви. Ето е съшеви. Хора, надявам се да ви харесва този канал. Мисля сега да направя още едно видео. Именно ще направя едно такова видео като на Борката. Ще направя едно такова видео. И ще се надявам да ви хареса. Знам, имам много малко абонати. Да, хора, извинете, просто играя. Целта ми на този канал общо взето, извинявайте, просто е вечер. Общо взето, искам да този канал да стане страхотен. Това не зависи от мен, разбира се, зависи изцяло от вас. Ако гледате клиповете, ако лайкате видеята, този канал принципно отнеме около час и половина да се оправя името. Чакайте. Докъде бях, отнеме около час и половина, за да се оправя именно името, снимката. Подходящо. Именно Killer ли беше? Да, Killer черта. Killer TV. Мисъл. Още зато тук. Какво да кажа? Ще качвам такива видеа като на Борката. Борка пича, ако гледаш това видео, страхотен си. Ще гледам да му пиша в TikTok. Изпрата видеото. Ще го направя реклама на Борката. Мисля, че си има TikTok. Не знам, би трябвало да има. Ще проверя. Ами хора, това беше от мене. Първо, видео кратко, разбира се. Това беше от мене. Общо взето, да, казах ви за какво създадох този канал. Именно за като Борката. Борката е моето вдъхновение. Надявам се да видите този клип и да е доволен, че вдъхновява хора да създават YouTube канали. И хора, това беше от мен. Последвайте ме, лайкайте видеята и